От какво те е страх, братле? Да се провалиш? Честно, кое е най-лошото, което може да се случи? Истината е, че е нормално да те е страх. Защото ако се провалиш, всеки ще ти каже, аз ти казах. И сам ще докажеш на себе си, че не можеш да успееш. Знаех, че не е за мене. Аз нямам да съм успешен. Глупости. Нека го погледнем от друга гледна точка. Виж всички успешни хора, дори и твои идоли в бизнеса. Те дали не са се проваляли, а? Разбира се, че са. И то много повече от теб. Когато си нов в нещо, е неизбежно да се провалиш. Въпросът е какво ще направиш след провала. Ще се откажеш и пак нищо няма да направиш, или пък ще пробваш пак. Учиш се от всеки един провал, анализираш, прилагаш, подобряваш и лека по лека ставаш все по-добър и по-добър и по-добър. И тогава, това ако го правиш достатъчно дълго, чисто математически е невъзможно да не успееш рано или късно. Просто почваш, действаш, проваляш се, пробваш пак, проваляш се, пробваш пак. Прави го това 10, 20, 100 пъти, ако трябва. Математически накрая все някога ще успееш. И щом знаем, че провалът е неизбежен, защото си нов това нещо, това означава, че в момента просто го отлагаш първия провал. И сега, като вече наистина пробваш, ако се замислиш, това дали ще успееш, от кого зависи? От кого зависи? Изцяло от теб. Демек, ти го направиш всичко нужно, направиш всяка една нужна крачка, отдадеш се, следваш доказан процес и ти да правиш абсолютно всичко на 100%, което ти можеш, то ще се получи. Единствената причина нещо да не се получи е защото ти не си направил нужните крачки. Процесът е доказан, процесът работи. И когато всичко зависи изцяло от теб, ти имаш на 100% контрол, имаш 100% силата да промениш твоята съдба. И да, страшно е. То трябва да е страшно. Иначе абсолютно всеки би го направил. Обаче, кое е по-страшно? Нека те питам, кое е по-страшно? Да се пробваш, да си гониш мечтите, да стигнеш живота, който винаги си искал, или пък нищо да не направиш и да стоиш твоя сегашен живот с години наред? Кое е по-страшно? И когато стоиш на място и нищо не правиш и цикъла продължава, то става все по-страшно и по-страшно и по-страшно. Отлагаш и отлагаш този първия провал. Накрая се качва и чакай тук и ти се насираш и не можеш да приемеш първата крачка. И точно как се преодолява този страх? Ако ти страх от тъмното, какво правиш? Отиваш в тъмна стая. Ако е страх от високото, какво правиш? Качваш се на високо. Ако те е страх от водата, какво правиш? Скачаш вътре във водата. Така че и конкретно, как се преодолява този страх според теб? Не го преодоляваш преди да действаш, а ти го преодоляваш като действаш. Едно малко действие. Не нужда нещо голямо, просто нещо малко в правилната посока. И го прави отново и отново и отново, повторно и в един момент, когато се върти и става такава промяна. И точно тази най-първата, най-малката, най-страшната крачка, точно тя те държи назад от живота, който винаги си искал. Така че стига си бил бъзлю и просто почни да действаш. Знаеш, че този страх не е истински и знаеш, че той те държи назад. Така че отиди, действай и си промени живота.